маслини, маслини и пак маслини. Така започна вчерашния ми ден в Андалусия. Тръгнахме от Гранада по път към Кордова. Се отбихме в градчето Изнахар. То е някакси по-откъснато, заобиколено тотално от маслинови плантации. Намира се на хълм, по него има язовир. Уличките са много стръмни и ми беше трудно с колата, така че Миро пое кормилото. Китно е малко чисто, спретното и спокойно. Най-забележителната част са гледките там и един много миниатюрен кът, който е супер красив и впечатляващ. Бели стени, а на тях накацали сини кашпи, пълни с растителност и цветя. Здравейте, приятели! Оля! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Обиколката из Андалусия продължава. Намирам се в Изнахар. Пообяте и нищо не работи в момента. Но пък гледките и атмосферата са страхотни. Ако сте на път, отбийте се и го разгледайте за 30-40 минути или дори час. Съчетание с бялото радва очите. Така че Изнахар може да не е сред забележителните места в Андалусия или пък задължителна спирка, но със сигурност е приятно място, на което човек да бъде. След кратката разходка из градчето се отправихме към Кордоба, където се намираме в момента. Много симпатичен град, много красив. Много! Бяхме избрали хотел в старата част, която е изцяло пешеходна, няма превозни средства, което е супер. Винаги ми харесват такива места. Намерихме близко разположен паркинг, така че всичко беше идилия. Баровете и ресторантите отварят, е още по-магнетична атмосфера. Много хора, заведения, преповдигнатост, усмивки, стари сгради, които са добре запазени, боядисани и всичко е сякаш точно на мястото си. А центъра на цялото това нещо е мескитата, основната туристическа забележителност и гордостта на Кордова. Но за нея след малко. Хайде да се разходим из Кордова! Разходката ще мушнем по една емпанада. Това е солен пай. Плънките са най-различни, аз си взех с чоризо и сирене провалоне, мирос с камон и някакво си сирене там. Хапваме и вървим движение. Това е улична храна, много известна в Латинска Америка, но ето че е тук. Ей! Hubiera pensado que yo me iba a enamorar jamás. No quería saber nada más, nunca más.
pero vos apareciste de repente y me hablaste con una voz tan dulce que perdí la razón y mi corazón. Ay, amor, no te preocupes, que yo siempre te admirarte. Ay, amor, no te preocupes, lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Yo pensaba que esto del amor ya se me había pasado y que no era para mí nunca más. Pero el amor llega así, de esa manera, cuando uno menos se lo espera. За вечеря посетихме ресторант, препоръчен ни от хотела. Там сервират традиционни ястия. Нямаше как да не вземем кула бутилка, бяло испанско вино. Наистина много ми хареса, беше на добра цена, 23 евро, помня все още. Поръчахме си доматена супа, но не е гаспачо. Нарича се салморехо. Прави се с домати, сервират я с хамон и сварено яйце. Много богата текстура имаше и супер съм доволна от нея. И нещо много интересно, патладжани, пържени, но поднесени с сладък сироп от кафява захар. Е, това е нещо, което ми бях опитала. Приличаха на бухтички, които са сладки, но подвътре има патладжан. Много е интересно. Това ястие е традиционно за Андалусия и го има на много други места. То е част от арабската култура и арабското влияние, което се усеща не само в архитектурата, но и в кухнята тук. Me consigo aquí ni ten. What a memory of this fate. I know that this pain of a sword and a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the devil needs money for his soul. That is not the shame of my heart. That's not the shame of my heart. Днешния ден започна с класическа испанска закуска. Хляб с домат. Пан кон томат. Така се казва. Тук в Испания го обожават и аз го харесвам. Време е. Семпл и вкусна. Между парчета бутер тесто има кадаиф, който е сиропиран и даже се превърна в нещо като желе. Отгоре коричката е богата и поръсна с много пудра захар. Не е грешка, с много кристална захар. Това е пая на Кордоба. Приятно съм изненадана. Хрупкаво отвън и много мекичко отвътре. След това се прехвърлихме в мескитата или катедралата Джамия. Мескита е арабска дума за джамия и катедралата е запазила старото име. Тя е паметник на ЮНЕСКО, има вход, плаща се 13 евро за да влезеш. Не сме купували билети предварително, опашката не е голяма и горе-долу за 5 минути си взимаш билет и влизаш вътре. Това е действаща катедрала, основната катедрала тук в Кордоба, но няма някакви стрикни изисквания за облекло. Строежа на джамията започва през 8 век при емира на Кордоба.
Абдул Ал Рахман II. Той построява джамията в чест на неговата съпруга. И постройката за времето си, както и за сега, е изключително впечатляваща. Вътре има, може би, 900 колонади в бяло и червено. Вътре са използвани материали като гранит, мрамор, яспис, оникс. И всичко е наистина красиво и мащаба е феноменален. Толкова е голяма. Михраба е едно от най-сниманите места вътре. Това е молитвената ниша. В повечето джами тя е обърната към посока Мека, но тази е към посока Дамаск. Според някое това е така, защото емира имал сантимент към своя роден град и искал джамията да му напомня по някакъв начин за него. По-късно, когато испанците завладяват Кордоба и поемат контрола над града, джамията е осветена и се превръща в катедрала. Така е до ден днешен. Джамията катедрала, но ударихме на камък с скачването до кулата. Заради мен, защото казах, хайде, после ще купим билети и да влизаме в джамията. Да, ама не. В момента е 12:30, а първите свободни часове са в 2:30, така че няма да го бъде, защото тогава вече трябва да сме в колата и да пътуваме към Севилия. Кратка разходка из Кордоба. Все още сме тук. Отиваме към моста. Хайде! Може да видите река Гвадилкибир по-близко, както и да направите добра снимка към катедралата Джамия, която е точно зад мен в момента. Преди малко тук беше още по-оживено, имаше музика и нещо като протест и манифестация, вероятно на хора, които се занимават с земеделие. Така мисля аз поне. Ако някой е по-вчаст от мен, напиши коментар. Миро каза, че не се знае кога ще го излъчим. Няма значение, няма значение. Вероятно е снимал разни хора с такива знаменца и на тях си пише, а много българи разбират испански. Римския мост е изграден още през първи век и през годините минава всякакви метаморфози. Бил е дървен, даже до 2004 година тук са преминавали и коли, после става изцяло пешеходен, реновиран, има множество арки по него и е бил част от големия път Кадис, Рим, по това време. Когато е бил, може би, и епогея на града Кордоба. В миналото той бил един от най-големите в цяла Европа с жители 500 000 души. Някъде го бях прочела. Към днешна дата те са далеч по-малко. Сега сме се скрили на сянка. Стените на джамията катедрала правят много добра сянка. Тук е прохладно, на слънце горещо. Харесал съм си един-два сувенира. Мисля да си ги взема, за да ми напомнят за това място, когато се върна в България. И хапваме нещо и бягаме. Лора е Лора, когато е на път, но и когато пазарува
хубави керамични изделия и качествен зетин, а тези мили хора ми направиха и подарък – кейка на Кордоба. Ще си го капнем, когато пътуваме за Севиля. Да ни е сладко! Хайде! Мазамора. Студена супа, която се прави с хляб, бланширани бадеми. И тук има сладко от дюли и още бадеми отгоре. Фантастична е! Испански омлет с картофи. Не може и без него. Има го в цяла Испания, вярно е, но все пак. И това е половин порция. Тапас порция. Маринована сардина върху селморехо или доматена супа, която е много гъста и пропечен черен хляб. С свински врат, потънал в сос и пържени калмари с майонеза приключва този обяд. Кордоба много ми хареса, страхотен град, за съжаление времето не ми стигна. Бих останала тук поне още ден, но така е, времето никога не ни стига. Особено ако си набелязал много неща за виждане и пробване. Щастлива съм обаче, че посетих този испански град. Ако имате възможност, направете го и вие. Ще се радвам да ви е харесало видеото. Харесайте го и вие, като дадете палче нагоре и оставите коментар и го споделите с най-близките си хора, за да видят колко е красиво тук в Кордоба и Южна Испания. Това беше чао, до скоро и приятен път. Паркинга е само на 300 метра, обаче трябва да се носи багажа много там. Хайде!